Здравейте хора, аз съм Ведера и днеска ще разцъкаме Drag Racing. Преди един-два дена имаше апдейт, където вкараха нова кола. Това е Ferrari Portofino. Беше за милиони 600 хиляди жълти, но го изместиха за 4000 лилави точки, защото това е, мисля, че новия топов двигател 3.2 10 000 оборот, 3.9 двигател 10 000 оборота, 361 коня, което малко по-малко от Хурикана и Вайпара, пък е топов двигател вече. Ето, в топа вече са 5064 коня с него. 100 двигател са всички. Много интересно. И да покажа арексмицата, не съм е барвал. Както от миналото видео изглеждаше, така и сега не съм я подобрявал. М класа на Infinity също не съм го подобрявал. Къса, не мисля, мога да го подобря още. Не знам. Няма да цъкам в момента с него. Мисля в последствие да направя ауросмицата Spider, да я направя сток, но не знам. Чудя съм все още. Нали вече е по-добро от Вайпара, който беше сток. И сега е измесим от това Ауди. Мисля да го направя. Днеска ще чемпиона. Мислих да разцъкаме турнаменти, ама днеска май няма турнамент. Ще цъкаме един чемпионшип. Ще убим. Почвам да събирам лилави точки за реално за Ферарито. За Ферарито, защото ще го взема двигателя и ще го направя на проект. Мисля, че са... няма смисъл да го купувам, защото най-вероятно след известно време ще го има този двигател в шопа. В магазина те иначе. Ама все пак шопа не да не ги събира. Също време ще събирам жълти, защото да може, ако случайно се появи в магазина, да го купя двигателя направо и да го направя.
Интересно до къде може да стигне. Мисля, че съм стигал до оранжево на чемпиона. Ливава срещу червено. Айде ставахме 10. 10 ливало. Кой това е? Ходна ли е това? Не мога да преценя какво е това. Това с кола, изобщо. Може някоя познаваема кола, която да не знам, че има нови брони. Интересно. Състезаваме срещу ладата. И видях колко не. Сега гледайте, ще ма скърти направо. Тека гледам, има и сирени. Да. Ясно беше, просто... Тя взе го бига е. Супер. Идеално. По-добре съм с чарджър. Да съм седат колкото с турбина, защото... Ако няма чарджър, т.е. е турбинен де, или е Вайпъра, или новото Ферари. Показах. Или е Хурикана, или новото Ферари. Значи... Ще убия ли? На косъм. На косъм го бих. Макар че още не съм макснал двигателя напълно. Супрота не изглежда много яко люлава. Кеф. Загуба. Максът Вайпър. Спукана ме работата ми. Ей, той има нитро все пак. Аз нямам. Колко по-добро време да правя от него. Мина сега. Така всички Мазди. Главно с Хурикан. Но всяка се измести Хурикана. Мисля, че Вайпър вече няма да го ползват, че ползват или Хурикан, или новата кола. Ферари. Не загубих. Лошо. Виж, това ще са състезания. Естествено, че повече коня да не разбираш ли. Сега... Дали ще го бия? Не, абсурд. Беше за малко.
Няма го бия. Някакъв турнир има ли скоро? След 3 минути има сток. Което ма навежда мисълта. Къде беше? Ходито. Да. Мисля да го направя. Да го направя сток. Защото като гледам топа на сингъл сток е ауросмицата и спайдъра също. В смисъл и спайдър го има. На тим също го има. Също ползват и спайдъра. Не знам, спайдъра по-добра ли е. Като цяло те са еднакви статистики, ако не се лъжа. Сега ще ви погледна. Така, спайдъра е 5,2, 10 000 оборота, 348. На колко е... Ауросмицата, тая 5,2, 343, 10 000 оборота. И също бе. Не така. Не. Сетих се защо. Заради бонусите. Заради бонусите са малко повече конети, ясно. И мисля, че е подобрихане. Ще почвам да я правя сток. Да мога да играя на... Жесто. Също аз преди играх с корветът C6. Но сега ще играя с аудиото. Исках преди Вайпера да го взема да го правя сток, ама като тива по-добра кола, що пък не. Айде. Не, няма стане. Чакай сега. Кое да повече коли? Е 300 000, добре. Сега набързо ще ги направим 4000. Чакайте. Blueprint. Sell market. Малко. Ще накупим така да има стабилно. Стабилно парички. И ще му купа чипа. Нали? Чакай сега. Го принти. Оп. Айде. Що се? Не. Точе. Веднага го чипосли. Само че турбина ли се караше това? Да, турбина се караше.
Те ще вземем. Milk money. Да изкараме още малко парички. Всички ли блупринти се продадаха? Я да видим. Да, ще продаме тия. И тия лилавите. За още малко пари да може да... И сините ще продам. Оранжевите няма ги парам. Да мога да го купя турбини. Така. Сега. Я да видим. Да вземем едни турбини от 100 000. Най-силните турбини. Още една. Ще вземем. Ще пустим буста. 536. Вземем едно. Едно такос. Какво беше? Интейк. Да, ще го забравих вече. Вземем 3 за 22. И готово. Храни. Така няма вземам нищо. Да състезаваме ли? 500 коня. Ай, състезаваме. Поне като го махна на двигател, може да печеля доста точки. О, за пръв път ще го карам в живота. Ужас. Добре. Не е зле. Ооо, махнато. Не е абсурд. Забравим махнато. Какво да? О, парички, супер. Можем да сложим гуми. С какви са карат? 14 кили, 13 кили. Не знам. Сега... Какво да го направим? Ще сменим колата. С корвета и ще се пуснем пак. Защото с оная ще ма бият яката. Ето вече топа доста хора го играят. Търнаментите. Интересно е Viper. Да, и Viper Box има, естествено. Ако играя срещу Viper с махната Audi дали... О. Ако не се лъжа. Падна от Ферари. Някой го е направил сток. Сериозно? Сега ще му скъсаме. Ха. Много интересно. Но от Ферари не е добро за сток. Аудито е добро за сток. Така решил човека явно. Има пари. Лилави има. И аз събирам лилави. Още по-малко. Малко по-малко от 2000 остава. За да взема Ферарито. Пак не ми се дават тия лилави, за да го взема. Да може да му взема само двигателя. Но нищо. Ще видим. Той ще влезе в топа. Ще събирам пари и ще влезе в топа.
Аре, всички ли играят, бе? Всички играят с този Viper, всички играят с аудиото. Ай, с мишка, че ме бил, айде, айде. До 1000 коня, бе. Аз по-хубаво да го бия. Не трябва да го подценяваме все пак. Това е топовия двигател. Корветчето си върви, ама не чак толкова. О, да. Ще паним ли? Като видя такива махнати аудита. И направо. 3 победи сме направили до сега. Пак е добре, което е 30 лави, което е супер, нали? Аре, ай, то ще ма би, но все пак, нали? Трябва да видя с какво се играе. 14 мисля, че. Сега то може и да ме би вече. Да. Абсурд, аз да го бия. Нищо като имаме 100 коня разлика, ама пак ще го би. Нищо. Трябва да бъде по-хубаво от моите. А са пробваме ли пак? Ай, не. Няма да се пробваме. Ето 2046 лилави. Добре. Още толкова и ще го взема. Добре, хора, мисля до тук да спра клипа. Направихме това ауди сток, ще го карам вече. То кой е друго. И ще играя с него на турнаменти. И ще целя към топа. Някой ден. И от мен чао и ще се видим в следващия клип. Чао!